стартира ремонта на 73 км републиканска пътна мрежа в област Пазарджик. С първа копка бе дадено началото на рехабилитацията на пътя от Пазарджик до административната граница на област София и пътя Пазарджик-Батак. Ние стартираме два важни за областта, не само за града ни проекти, но те са важни за областния град, защото подобряват неговата пътна инфраструктура. Това са дългоочакваните ремонти на пътя Пазарджик-Батак и Пазарджик-Белово, т.е. малко след Белово, където административната граница с Софийска област. Важно е да се кажат две неща. Първо, че трябва да благодарим на нашите партньори от държавната власт и не случайно тук днес сме поканили госпожа Захарева, защото всъщност тия неща се случват благодарение на помощта от държавата. Защото това е държавна пътна инфраструктура и без съдействието на нашите партньори от централната власт, тия неща няма как да станат. Затова искам да благодаря на нея, защото тя също има своето значимо участие в това тези неща да се случат и разбира се на цялото правителство, както и на Агенция Пътна инфраструктура. Днеска нейният директор се извинява, той беше също поканен господин Георги Терзийски, но служебни задължения и ангажименти го възпрепятстваха. Така че това е важно. Второ, да благодаря, разбира се, и на нашите вече дългодишни партньори от Европейски пътища, т.е. фирмата, която поддържа обслужването в област Пазарджик, пътното обслужване на републиканската пътна мрежа, защото ние с тях сме работили и в града вече, и по пътя Пазарджик, Пловдив миналата година. Знаем мащаба на тяхната работа, знаем качеството на тяхната работа и сме убедени, че този проект ще бъде изпълнен в качество и срок, даже и предсрочно. Така че хубаво е да почнем от тук нататък, да насочим вниманието си към второстепенните пътища, защото разбира се, от най-голямо значение ние да си довършим магистралната мрежа в страната, защото пътищата и магистралите са кръвоносната система на една държава. Ние сме една млада държава, така развиваща се добре, но с стара кръвоносна система. Тоест, всичко това трябва да бъде освежено, за да може благодарение на тази инфраструктура във всички части на държавата да има достъпен, удобен и комфортен транспорт, за да може всички региони да се развиват еднакво. Така че днешният ден съм изключително щастлив да сложим старт на това, на тези така дългоочаквани ремонти също и съм сигурен, че към края на годината вече ще имаме една изключително полезна, нова и удобна инфраструктура, която да обслужва жителите на 4-5 общини от нашия, даже повече, от нашия регион. Това са важни пътища, които комуникират пряко с областния град, които са безкрайно натоварени, както виждате тук, на всеки 3 секунди минава кола и камион. Тоест, това говори не само за икономическа активност, но и за все пак амортизация на тия пътища в годините, които не са пипани от как са направени. И за това ние с благодарност днешния ден се обръщаме като нашите партньори и разбира се, ще направим необходимото да усетят нашата благодарност, защото така се прави. Който е лоялен към теб и който ти помага, му помагаш и ти. И още нещо важно да кажем, че другия петък пак ще се видим, само че за да открием отсечката на улица Свобода, която вече ще бъде готова. Остава само сега да се положи горния слой асфалтен. Последния да се направи маркировката и следващия петък да се открием. В момента течат, виждате и тези дейности по тия два булеварда, които оправяме в момента. Там не искам да си давам зор, защото не искаме да притесняваме хората като затваряне, по-бавничко караме, но да може да има пропусквателен режим. И се надявам, че до Велик ден и там ще бъдем готови, т.е. всичко ще бъде наред. Вече останах още съвсем малко тротуари да се сложат, след това остава фрезоването и при асфалтирането. И което е най-важно да се каже, в момента вече сме на финала на обществената поръчка за избор на фирма-изпълнител за обхода на Пазарджик.
И имам уверенията на нашите партньори от АПИ, че изпълнителят ще бъде избран до средата на месец април, т.е. живот и здраве и за Велик ден ще стартираме. Той е така дългоочакван от всички нас обход на Пазарджик, който вече ще реши в голяма степен тежките транспортни проблеми, свързани с тежкия трафик. Така че с настъпването на пролета настъпват, строителството започва и настъпват така дългоочакваните и желани ремонти в нашия град и въобще в нашата област. Тук е момента и да помоля, разбира се, накрая за търпение нашите шофьори и съграждани, защото всеки един ремонт предполага и неудобства, нали? То няма как да стане с магическа пръчка. Но пък ние сме показали, че сме толерантни хора и тези дейности така ще бъдат направени във възможно най-кратки срокове при организация, която минимално да затруднява комуникацията и движението. И да сме живи и здрави, да се поздравим с едни нови пътища на есен, които да ни дадат повече самочувствие и удобство. Ремонтите ще бъдат реализирани благодарение на волята на правителството да подобрява пътната инфраструктура в страната. За мен е много радостно днес да съм на това откриване и благодаря за поканата на кмета. Не само защото много дълго нашите граждани са чакали ремонт на този път, но защото се радвам, че успяхме да осигуриме през този мандат наистина незапомнено от доста години много средства за нашата област, за ремонт на пътната инфраструктура. Изцяло съм съгласна с кмета Попов, че магистралите са венозната система, но не трябва да забравяме и второкласните и третокласните пътища. И точно за това ще вложим и сме предвидили само за нашата област за следващ мандат 110 км пътища, ремонтирани за точно второкласните и третокласните пътища. Тези два проекта, знам, пътувам по тези пътища често, знам колко са важни, както каза и кмета, не само за община Пазарджик, а за няколко общини в област Пазарджик, бих казала, че са важни и за хората, живеещи извън нашата област. Спомена и той и околовръстния път. На миналата кампания това беше един от най-често задаваните въпроси, които получавах тук, за това кога ще осигури правителството тези средства. Щастлива съм, че успяхме въпреки кризата да осигурим 67 милиона и обществената поръчка в момента тече. Обещавам ви, че няма да ги оставя на мира. Аз също ги подсещам. Знам, че има процедури, но се надявам наистина до средата на април да има избран изпълнител, да са приключили процедурите и да може да започне строителството на така дълго очаквания западен обход на Пазарджик. Ще завърша с това и благодаря на представителя на фирмата, че ми припомни, че сме се срещали всъщност преди доста години с нея, тогава когато като заместник министър и като министър служебния кабинет в регионалното развитие строихме заедно магистрала Марица, строихме и се борихме заедно с довършването на лот 4 на Струма. И ви уверявам, че където и да съм, аз винаги се интересувам от инфраструктурата. Защото асфалт може да не се яде, но той води тези, които ни дават прехраната. Той води инвеститорите в регионите, в градовете, в общините с добра инфраструктура. Близо 53 милиона лева ще струва ремонта на отсечката от Пазарджик до административната граница на нашата област със Софийска област. Ще бъде изградено и кръгово движение на кръстовището с пътя Септември-Велинград. Тук ще имаме фрезоване, ще има студена ретикулация, която студена ретикулация ще се прави, за да може да заздравим пътната основа, след което ще имаме два слоя асфалт и двата слоя асфалт са предвидени да бъдат с полимер битум, който се използва в момента, за да може да се заздрави пътната основа. Ще бъдат направени всички отводнителни мероприятия, също така бетонови съоръжения ще бъдат реконструирани напълно. Около 43 милиона лева ще струва ремонта на другия път от Пазарджик през Пещера до Батак. Там също предвиждаме фрезоване, навсякъде ще бъде подменена асфалтовата настилка, три слоя асфалт се очаква да положим там, ще бъде положена мрежа геотекстилна, която също ще заздрави пътната основа, навсякъде ще има нови банкети, маркировка,
ще бъдат подменени мантинелите, всъщност това ще бъдат едни пътни артерии, които ще бъдат наистина изградени по европейски вид и по европейски начин. От фирмата изпълнител ще направят всичко възможно двата пътни участъка да бъдат ремонтирани до края на месец октомври.